Днес не е време да се сетим, че обичаме града си, както не се сещаме, че обичаме децата си само на рождените им дни. Днес не е и денят да си припомняме, защото изобщо не бива да забравяме откъде сме тръгнали. Днес, скъпи хора, на Попово е денят да мечтаем. Вярвам, че събитията, посветени на него, ще ни донесат много приятни емоции и настроение, което ще запазим и пренесем в предстоящите дни на Поповския русалски панаир. От висотата на днешния ден трябва да се вижда къде желанията ни и действителността се пресичат. Някъде, може би, пред следващия 10 юни. Честит празник, скъпи съграждани! Почетен знак и грамота се връчват на световно известният учен и следовател в областта на етимологията, ономастиката и социолингвистиката, доцент доктор Лиляна Тодорова. Почетен знак и грамота се връчват на инженер Дечо Дяков. Почетен знак и грамота получава госпожа Антоанета Йорданова. Принос в съхраняване православните традиции на Поповския край, възстановяване и реконструкция на църковните храмове, получава свещено иконом отец Валентин Лазаров, архиерейски наместник на Поповската духовна околия. Почетен знак и грамота се връчва на колоездачно дружество Стрела, град Попово. За значим принос в развитието на общинската икономика през годината, почетен знак и грамота се връчва на фирма Роса АД. Не мога на този ден да не кажа честит празник на моя роден град. Доколкото знам, в годините винаги е имало една лека ревност между Търговище и Попово. Обаче тази лека ревност, за да има ревност в живота, по принцип има и чувства, има любов. Така че ние с доктор Веселинов смятам да наблегнем на това от тук нататък, на чувствата между Попово и Търговище. Да работим заедно и да бъдем заедно в този глобален свят. Защото в този свят, в Обединена Европа, за да оцелеем, за да бъдем силни, ние трябва да бъдем заедно. Ние не трябва да се разделяме на регионален принцип, на етнически принцип, на възрастов принцип и така нататък. Ние трябва да бъдем българи и за да успеем и ние, и България, трябва да бъдем заедно. И нека, когато излезете от тая зала, и му гледайте се, вижте колко е хубав града, колко е хубава България, и изкарайте днес един страхотен празник. Хубав ден! Да бъдем заедно за тези 25 вече години и по празници, и в делници, и в трудности, и в времена, в които сме имали какво да празнуваме. Има атмосфера в Попово и това е нещо, което може да ме радва като един от приятелите на вашия град. Искам да поздравя общината за това, че в тези години успя да мобилизира много ресурс, собствен, да усвои много средства, за което ролята, подчертаната роля, лидерската роля на кмета доктор Веселинов, защото в това отношение постиженията са несравними. Наистина Попово е един от лидерите в национален план и дай Боже това да продължава да бъде така.